Здравейте, аз съм Delta PvP фен и сега ще снимам евента в Delta PvP. Вижте, всички тези честове се чупят и от тях може да се вземе какво ли не. Ето, включително всякакви фул брони. Само че постоянно взимам тези XP бутълки и е дразнещо. Така. След това чупят всички тези честове и свалят още. И още. Така че от тук се събират адски много айтеми. Легове. Всичко. Това беше всичко от мен. IP-то на сървъра ще сложи под описанието. Препоръчвам ви да влезнете и не забравяйте да се абонирате за мен. Довиждане!